Здравейте, аз съм Карл, както знаете, и днес ще ви показвам как се лакирам с ето този цвят. По-тъмничко червено, но това всъщност е червило и ще ви показвам как се лакирам с червило. Значи, сега ще ви покажа на плоската част как трябва да се лакира. Значи, е така. Ето така, ако се отцапате, нищо. Но преминаваме към следващия. Всеки се лакира по един начин, все пак. Много готино става. Ако се отцапат на всички ногти, нищо ще се поизцапали повече, ама хайде да не мислим за това, защото нищо. Всъщност. И ето как стана едната ръка. И така. Значи. И може. Чао!